Днеска продължаваме поредицата Майнкрафт. Днеска продължаваме да играме Майнкрафт без поредица. Така че ако това видео ви кефи, може да оставите лайк на това видео и може да се абонирате за Миши Геймър с камбанката. Така че да започваме. И както виждате, сме тук. Само да нагостиме така малко камерата. Още не се джойна. Митко още не се джойна. И точно са питам. Къде е Митко? Гледайте, супер, Митко е тук, ама само да вие къде. Горе ли си чак? Не. Ето те! Митко. Ти още не си джойнал? Пусти се съм джойна, да бе няма време. Ау! Тя ли остана? Мале! Това ми изкара на мене къл. Хайде! Ти умря ли бе? Не. Чакай. Ай да умра тала. Както виждате. Опа! Вижте. На колко сърца си? Стоп да се не напуфа. Ето те тебе. Мъте? Какво правиш тук долу, бе? Чамахо ми. Абе, Митко, аз вече слизам. Надолу. Тук сме проверили. Добре, аз тук за дом. Чакай, аз имам кофа с вода. И да, имам. Ами аз имам и кофа. Имам, аз. Заради Диди. Нищо няма. Трябва да слезнем на по-долу, на по-надолу. Вижте както виждате. Това ми прилича. Тък обаче не тък. Е така ще се. Тук няма нищо още. Слизаме надолу. Тук няма да ходим, защото вода. Продължавам тук. Не, тук не. Тук. И това тук е мината. Чакай, ще почнем да ходим долу. Чакай да си капаме много камънки. Тук ще се скачим. Не бе, аз си знам пътя с факлите. Ето. Както ще. Оу! Ето го. Ей! Не тук, не така е. Така, не защо набави така. Задава. Чакай ги супер тия двата. Абе, ние тук може да си направим къща, само че трябва да оградиме, бе. Ние сме много луди. Чакай да съберем много дът. Добре, забави много дът. Да съберем много дът. Съберем много дът да оградим. Ами аз би идва, нали? Ето как ти си. Няма ли? Няма. То е тук ще читам. Гледайте просто. Ти свои маги. Този са твои. Я. Чакай, бе. Не, бе, не копай тъхта. Що? Защото не ще бъде за вратата. Да. Не, бе, оставя това. Е така да направим. Чакай, Да ми че стъжи. това една мине. Чакай да помня. Изчакай. Това ми бия Трябва бузиня.
Чакай, че трябва да градим тук на си. Едно повече се отдаве тук отгоре, виж. Отгоре. Буче. В момента се качваме ние върти. Погледнете колко сме градили. Вече почти сме готови, само трябва да си кафеме врати. Сам че така трябва да бъде. И тук се качваме. Опа! Не знае какво имам. Но виж каква опата ми имам. Желязна. Да. Не, чакай. Чакай, тук ще трябва да градим. Да не се вижда аутсайд. И копай много. Почти сме градили. Добре. Чакай да се подготвя. Ти копай още. Това за какво тавата? Защо е сложена, бе? Чакай. Изкопаем тази врата тъпо. Ти пофуй едната врата. А чакай. Аз. Както виждате, това нещо е штук. В мината. Аре да търсиме за пясък, за някакви стъкла, така да ни по-яко. Да се бибиаме тук. Мислех, че няма да намерим пясък. За какво ни е пясък, бе? За да ти почнете полицията с пясъка. Няколко изпечеме, Мишо. Да види какво е стане. Какво въглиш? Стъкло. Да. Чакай се. Твой ти бидеш тук. Готово. Са тук отивам да търся за мина. Апа. Са тук. Чакай, аз за какво дойдох? Нали щеше да си правим каменни кихки? Да съм косачка. Косачка. Аз ще я правя 5 тъмни. Аз ще я правя още. Колкото ми стигат пръчките. Айде! Аре бе! Иди от Тимбо. Стига! Нямаме удо така. Ато да. Един път отиди, един път. Мудо добе. Така. Да ни е приятно. Имам 6 камени.
си извадим всичко. За нож. Защото е едно зомби там. Какво пъти зомби, бе, дие го пуста бе peaceful, бе. Е така. Митко, искаш ли ти дам едната каменна кика? Не, бе. На обратната посока. Аз сега ще ти дам едната каменна кика. Взея. Добре. Е така ще си приготвим храна. И сме готови да за... Митко, я виж аз колко кики имам. Колко имаш? Той има много. Аз имам кики, за да съм косачка. Ти си косачка. Значи косачка да копая надолу. Косачка за... къде? Аз отивам да копавам много неща. Абе, аз да къде тръг да ръба. Аз сега си селянинът. Чакай, това ще го изкупам сега. Да не си тече, бе, камбендите. Вижда, че он зомби някъде. Да не ти даде. Дона, наистина ти казва, че е слънчево. Виж. Какво? Какво чуваш? Виж, слънче. Заглася, че е оттам до. Аре, ако почваме да сме косачки. Косачката почва. Косачката почва да копае надолу. Чак, че ви трябва още въглища. Да си направим много факли. Петдесет и осем факли. Това мисля, че са достатъчни. Не бе. Защо? Къвто мед, къвто копайме, бе. Мед, някакъв да обработен мед. Това е мед. Не искам дърт. Въглища ясно. Това е хубаво. Тебе няма, аз ще те намерим. Отива за вълк. Трябва да се намерим. Трябва ми Флинт! И мисля, че това е най-добрият момент да приключим играта, като намерихме Флинт. Така че, ако това видео долу ви харесва, може да се абонирате за мен, може да сложите лайк,
и да се абонирате за Мишо Геймър с камбанката, за да не пропускате нищо. А от мен, чао!